Нека да бъде слава на Господа, брати и сестри. Видял съм пироните, с които е бил прикован нашия Господ в Истанбул, в музея. И екскурзовода така казваше. У Ерусалим един турчин бил с каруца и отишъл при главните книжници и фарисеи и пазарили кръста. Спазарил го и го завал и го натоварил с каруцата. И се го закарал от Турция в Истанбул. И с тривон дойде някой болен, отреже едно парченце така и му даде от кръста. И щом го занесе на болния и той веднага оздравява. И така, ама той го е продавал. Всичкото е вършил за пари, но много народ са намерили изцеление. Това исках да кажа, че съм ги видял. Беха сложени в един джамлук. Заповеди, брат. Когато говорим за страната на Христос, ние можем само да си представим неговите мъки и неговите страдания, брати и сестри. Но преди да почнем да я проповядам, да прочете една част от Божието Слово, да кажа това, което Господ ни вложи в сърцето, нека да спееме тази песен, за която всички ние сме тук. Жив е! Жив е! Жив е нашият Господ да заслужава да го славим. Ако не беше възкръснал Христос, нямаше да бъдем тук. Или нашето служение нямаше да има стойност. Гробът не задържа нашия Спасител. Той възкръсна. Христос възкресе! Чуден ден
Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, за слава окръжен. Ще съжени, и ангел там видяла, казали тебе ти, на всички разкажете най-радостната вест от гроба. Господ пак се яви. Живе, живе, за слава окръжен, ще помни нас живот важен. Мария изумена, се яви. Живе, живе, за слава окръжен, ще доми на живот блажен. Амин. Нека Бог да ни благослови. Скъпи брати и сестри, благодариме на Господа и тази вечер, идвайки в Неговия дом, отново заедно да славим и прославим нашия Спасител и Господ. Благодарим на Господа за Неговата милост, за Неговата любов. И Неговата милост, и Неговата любов отразена не само когато Той царяваше хората, не само когато Той проповядвайки на хората, но Неговата милост и Неговата любов бе ясно начертана и описана горе на кръста. И един от ляво му, един от ясно му, двама разбойника. И той се причисли към разбойниците. И той пое цялата твоя и моя отговорност. Той пое цялата твоя вина, за да те изкупи и за да те направи син и дъщеря на Господа. Днес така ми стана много мъчно. И като си припомнях цяла сутрин, понеже си взех малко да почивам, уморих се малко, и си взех още 4 дни почивка, отпуск, разбира се. И моята внучка, по-голямата ми внучка, ти има някакво заболяване, което ако малко я лъхне, ако малко изтива, тя развива племония. И вчера започна малко да кашля. Като започва да кашля, нали, кашля и започва да има хрема и момент, вече постепенно започва да кашля повече, започва да слиза това нещо в гърдите й. И получава детето племония. И точно за 3 месеца тя два пъти
отива в болница от най-съща диагноза – пневмония. И днес, когато трябваше да... т.е. нощ е спал в нас и нали, виждаме нали, какви са симптомите, а вече ние като виждаме нали, симптомите, вече ние знаем, че има вече следващия етап, че започва да кашля повече, повече, повече и съответно стига до болница. И с нощ не е кашляла много, но когато преди да дойде на църква с 3-4 часа, тя как спи детето започва да кашля, да кашля, да кашля, да кашля и ми стана много мъчно. Виждаме нали, как тя спи и тя, горкото дете, тя се мъчи. И само в самия сън тя така спи и майка и вика, аз си знам, пак те е дохова в болница. Вика, нищо не знаеш, няма да ходиш никъде. И стана ми много тежко. Взех олио, помолих се в олиото, Бог да го помаже, Бог да го освети. И съм си имал на шишенци така, да се го имам. Застанах до детето и докато и правих помазание, тя спря да кашля. И когато излизах, тя още спеше. Ама така дълбоко хубаво заспа, че не мога да събудим. А преди това, тя, детето, не можеше да се наспи както трябва, като нормално дете да спи, нормално да се спи. И аз искам да ви подкрепите в молитва. Не само за това дете, а и нали, по принцип всички деца, които имат нали, такива проблеми. Децата страдат. И ние като църква, и ние като братя, ние като християни, като Божи синове и дъщери, ние трябва да се молим за тези деца и за техните родители, Бог да ги доведе на истинско покаяние. И искам в случая с това, и Бог ми даде да прочита, когато ми стана това, нали, тази мъка в сърцето, когато се помолих на внучката, и си прочетех така една част от Божието Слово, и попаднах именно на една молба. В Библията е писана така, една молба на една майка, която майка разтревожена за своите синове, помолила Христос и каза така. Може да го намерите в Евангелието според Йоанна, според Матея, 20 глава, 20 стих. Тогава майката на Зеведейте синове се приближи при него за синовете си, като му се покланяше и искаше нещо от него. А той рече, какво искаш? Каза му, заповядат тия мои двама сина да седат един от дясно ти, един от ляво ти, в твоето царство. Исус в твоето рече, не знаете какво искате. Не знаете какво искате. Това е молбата и молбата на една майка. Искайки и каза на Христос, искам моите синове, когато отидеш горе, един да бъде от ясно ти, един да бъде от ляво ти. Че коя майка не обича нейните деца да бъдат живи, здрави и да имат най-доброто? Аз вярвам, че всеки един от нас желае най-доброто за своите деца. Вижте, тук се казва, ти не знаеш какво искаш. Ти не знаеш какво искаш. Не, че е невъзможно това. Не, че за Бога това е невъзможно. Ти би ли поискала твоето дете да бъде болно постоянно? Никога. Искаш ли твоите деца да нямат дом? И да нямат какво да ядат? Нямате. Има, може да има такива родители. Наистина има такива, сега жена ми с такива се занимава, които, нали, които стават децата си по сиропиталище и така и тя да ходи по цял ден, ходи и вечерта вика, какъв ме болят. Викам, такава ти работа, просто тя си такава работа си избрала, такава трябва да работиш. По цял ден трябва да ходиш на работа. От сутрин, те започват от 10, от 9 и докато не свърши, докато намери тази, нали, тази майка, дала децата си, еди къде си, какво си, тя трябва да ги намери. Има и такива, но повечето, но и нормалната майка, майка, която милее за децата си, тя желае да са близко до Господа. Така че ние искаме,
както и аз, така и вие, искаме нашите деца да са близко до Бога. Както и тази майка иска да са един от ляво, един от ясно. И не, че на Бога не е възможно, но той каза първо така: ти не знаеш какво искаш. Ти не знаеш какво искаш. Ние често пъти не знаеме какво искаме от нашия Спасител и Господ. Какво искаме ние от Него. Днес много хора се молят по неправилен начин. Но дали е според Божията воля, когато ние се молим за дадено нещо? Първо, нека да видим молитвата на Христос. Какво каза Христос преди Той да бъде разпънат? Отче, ако е възможно, нека ме отмине тази чаша. Но, забележете, но, не моята воля да бъде, но Твоята воля. Волята на Господа е първо ние да търсим какво? Божието царство и всичко друго ще ни се прибави. Ето това трябваше майката, нали, именно, може би Христос искаше именно това да ѝ каже: ти не знаеш какво искаш. Първо трябва да дойдат при мен, първо трябва да се покаят и тогава могат да седат. Но има едно условие, за да сме до Него. Има едно условие. Ако се отричаме от себе си. Христос казва на своите ученици, вижте, същият въпрос и същите въпроси зададиха едни от Неговите ученици. Знаете ли го това? Същия въпрос и същата молба имаха и Неговите ученици. И това са Яков и Йоан. Тогава се приближиха до Него Яков и Йоан, завете синове, и му казаха: Учителю, желаем да ни сториш каквото да поискаме от Тебе. А Той каза: какво желаете да ви сторя? Те му рекоха: дай ни да седим един от дясно ти, един от ляво ти, в Твоята слава. Той рече: не знаете какво искате. Можете ли да пиете чашата, която аз пия, и да се кръстите с кръщението, което аз се кръщавам? Те рекоха: можем. А Исус им каза: чашата, която аз пия, ще пиете. И кръщението, с което аз се кръщавам, се кръщате и вие. Но да седнете от дясно ми и един от ляво ми не зависи от мен. И той надолу подчертава, казва: не зависи от мен. Защо каза това? Надолу има отговор на това. Ако искате да седнете до мен от дясно ми, трябва да сте слуги. Четете, ще видите. Аз нарочно го прочетах. Зараз да го прочетете. Това е в Марка 10 глава от 35 стих, казва надолу. Те видяха знаменията, видяха чудесата. Те слушаха проповедта, която Христос говорейки за Божието царство. И тогава Той, провокирайки тяхното внимание за царството си. И тогава те добиха един голям интерес и казаха: ао, това е страхотно да си горе на небето и да сме до Исус. И те сигурно пожелаха да бъдат до Него. Но Той каза: можете ли да пиете тази чаша? И да се кръщате с кръщението, което аз се кръщавам. Да, казва, вие можете. След това казва: да, вие можете, но да знаете, да седите до мен, от дясно ми, не е мое. Значи, ние сами изработваме какво? Нашето спасение. Нашето спасение. Защото се казва: аз дойдох да служа. Да служа. Да изпълнявам волята на Отца си. Ако казва: аз служа на вас, то и вие трябва да бъдете слуги на най-малкия. Вижте, Христос ги учеше на смирение, на кротост и да имат почет един.
Той не ги учеше да се въздишават, той не ги учеше да се възгордяват, а той ги учеше да се снешат, за да получават благословенията, които Бог обеща на не само на неговите ученици, скъпи души на Бога, но и на неговите последователи, и които сме тази вечер тук на това място. Ако искаме да сме при него, ако искаме да сме, ако искаме да го видим лице, да го видим право в лице, да видим небесната слава, той казва, трябва да бъдете слуги. Каква е целта ти? Целта ти не е само да дойдеш на църква, да слушаме 2 часа проповед и да се отидем. Целта ни е да изпълняваме неговата воля. Целта е не да я правим пищо богослужение и да се отидем. Но целта ни е това, което Господ е казал, да отидеш, да посетиш някого, да, защото Бог те е дал власт над всичко. Ние по принцип имаме доста сериозни молби. Молба Бог да ни изцеля. И ние в повечето случаи търсим и Господа, когато, нали, когато се разболеем. Да сме честни пред Бога, нали, имаме повечето такива нужди. Повечето се молим за нашите тела. Да бъдем здрави. Защото светът казва, а пък и ние казваме, абе, човек здрав ли е, жив и здрав ли е, може да изкара прехраната си. Нали така? Така по принцип говорим. Но словото на Господа казва, че здравето ни идва от Него. Защото Той благоволява ти днес да си тук на това място. Бог е благоволил и тази сутрин да отвориш очите си. Защото днес сигурно, със сигурно ви казвам, че може не е успял некой да стане. Дотвори очите си в вечерно време и сутринта не е станал. Няма го. Едно вече разправя, онзи ден се прибирам, позната комшика, вика, леле, вика, бате, благо, вика, паднарик от рейса с жена си, мъж, вика, виждаш го в рейса, му няма же нищо. Вика, падна и вика, повече не е станало. И жена му вика, край, умря. И вика, следи вика до края, доде вика на неката. Или нека да вика, там докторът вика, няма го вече, край. Виждате ли? Затова, скъпи брати и сестри, каква е твоята молба днес? Да седиш от дясно на Бога? Не искаме да седим от дясно на Бога. Това искаме, да. И аз искам. Но преди да отида, преди да искам това, аз трябва да направя нещо тук. Трябва да се смира под мощната прободена ръка на Господа и да изпълнявам неговата воля. А неговата воля не е толкова тежка, колкото ние си мислим. Ние живеем в този свят пълни с тревоги и несгоди. Пълни сме с смущения. Нека тази вечер нашата молба да бъде, Господи, нека наистина да ни помогнеш да изпълниме Твоята воля. Всъщност, когато Христос, говорейки на своите ученици това, дошъл при него един момък, един млад човек, искайки да следва Христос. И чуете, този момък бил авторитетен и добре, и той беше богат човек. Един момък дойде при него и рече, учителю, какво да сторя, за да имам вечен живот? Това беше неговата молба. Какво да сторя? Кажи ми какво да направя. Исус, вижте, как му отговори? А той му каза, защо питаш мен? За доброто. Един Бог е
което е добър. Но ако искаш да влезеш в живота, спазвай заповедите. Каза му, кои са? Кои? Исус му рече, тия, не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствай, почитай баща си, майка си и обичай ближния си, както себе си. Момъкът му каза, всичко това съм спазвал. Всичко това съм го спазвал. Беше обучил своите родители да спази, да пази и тези Моисееви закони. Всичко това окей, нямам проблем, аз ги пазвам. Исус обаче видя неговото сърце. Исус обаче погледна, в този момент той не погледна в сърцето му, той го погледна в очите му, каза това. О, всичко това съм спас. И тогава Христос вникна неговото сърце. Нема, Христос не е сърцевидецът. И той познава сърцата ни. И той погледна сърцето на този момък, че неговото сърце беше прилепнало към богатството. И тогава Христос му каза, иди, продай всичко, що имаш и раздай на сиромасите. Сърцето му се сви. Сигурно в себе си каза, о, бъда раздам, подам, покрасуй, подохол, да работят. Аз не знам неговата мисъл, но той се отиде наскърбен. Той се отиде наскърбен. Скъпи брати и сестри, и тогава неговите ученици, той каза на своите ученици, че трудно ще влезе богат Божието царство. Не, че е невъзможно, но казва трудно. Защото днес, наистина, богатите хора много трудно могат да се покаят. Защото разчитат на парите си. Защото има някои хора, които казват, парите са най-важното в този свят. Може ли парите на богатите да купуват вече живота? Мога да ви кажа, че и здраве не могат да ти купуват. И здраве не могат да ти купат. Могат само да те поддържат. Като една кола. Човешкото тяло като една кола. Съгласявате се с това. Защото и Библията ни го говори, че тялото ни е кратковременно. Един ден това тяло отива от пръста сме взети и в пръста ще писаме, но важното къде отива душата ти. Така е купчина ламарина. Кола. Тя разваля се едно. Ако се разваля двигател, нещо там, правиш го. Пък друго се разваля. По един ден тя се разпада. Ти не можеш да караш една кола цял живот. Не можеш, тя се разпада. Тя трябва да се дава вторично сравнение. Така че и човешкият и нашето тяло е така. Един ден то ще отиде в земята. Но къде ще бъде духът ти? Къде ще бъде душата ти? Ние сме се молили, сме казали, Господи, моята молба е да съм при Тебе. Но преди това трябва да направя нещо. Преди това трябва да направя нещо. Христос казва на своите ученици, ако искате да сте отдясно ми, отречете се. То зависи от вас, не зависи от мен. Аз съм направил това, което трябваше да го направя. Аз отидех на кръста. Аз платих цена от тук на сетне. Вие мислете. От тук на сетне вие трябва да заработите вашето спасение. Аз съм ви го дал. Елате и се го вземете. Но ние сме дълбоко разтревожени по някой път. И желаем Бог да ни благослови наш земен живот. Нормално е да го искаме това. Нормално е да искаме Бог да ни изцели и да сме живи и здрави. Това е нормално. Но пак ви казвам, запомнете го. Първо да търсиме Божието царство и всичко друго ще ни се прибави. Имаш ли
Имаш ли го това, ако ти си търсил Господа от сърцето си? Словото Господне ни говори, че Той няма да ни остави. Сатана ще се опита по различен начин да те изкуши, да те съблазни. Но знай едно, че ръката Господна няма да те остави. Ако и тази майка разтревожена, искайки нейните деца да бъдат един от дясно, един от ляво, но той каза, ти не знаеш какво искаш. Христос каза, ти не знаеш какво искаш. Ние знаем ли какво искаме днес, тази вечер? Знаем ли какво искаме тази вечер? След малко ще се молим за нуждите. Да, аз знам. Господи, аз съм болен, боли ми сърцето. Брати, сестри, молете се за мен, боли ми сърцето. И знам, че ми боли сърцето и ще се молите за мен. Често пъти не получаваме отговор на нашите молби. Защото ние се молим по неправилен начин. Искаме неща, които не са според Божията воля. Искаме да отидем там, където Бог не позволява. А казвам, брат, сестри, молят се за мен да ходя в Германия. Примерно казвам. А може да е истина. Молете се за мен, Бог да прави път. Ами да, ми добре, ами Господ казва, но отивай там. Не е Божията воля там да отидеш. Бог иска да те благослови в България. Да ви кажа честно, аз имам възможност да ходя в Испания и в Германия. Но Господ казва, не ще останеш в България. Тук е твоето място. Сте с твоето семейство. И когато Господ иска да те благослови, независимо къде си, Той може да те благослови. Бог повика израелският народ от Египет и обещавайки земя благословена за тях. Но въпреки всичко, Бог беше с израелският народ и в пустинята. Можеше да остана там, но Господ ги повика. Вижте, има разлика, когато Господ те повика и когато Господ не те вика. Когато Господ повика Авраам да излезе от бащина си дом и виждаме ни, четеме ни Божието слово, че Бог беше с Авраам. Нема Бог не беше с Авраам, но забележете, че Бог го е повикал. Каза, излез от бащина си дом, от род халдейски, и иди в земята, която аз ще ти покажа. И виждаме как благословението на Господа следваха. Казвам, следваха този Авраам. Така че, ако Господ те повика на служение, ако Господ те повика да направиш добро, знаете, че ще те следват Божиите благословения. Ще те следват Божиите благословения. Ако нашето ухо е добро, така, добро насочено, да слушаме бащиният глас. И когато ние сме готови да слушаме неговия глас, тогава благословенията Господни няма да се забавят за тебе. За съжаление обаче ние хората много бързо се променяме. Сега може да говорим едно, след малко може да говорим друго. Това е, в принцип, човек е такъв. Но Божият човек не трябва да бъде променлив. Трябва неговите думи за това, което сказва. И вашето говорене да бъде да, да и не, не. И така, скъпи брати и сестри, ако искаме да сме пред Господа, Той каза на своите ученици, между вас да не бъде така, нали, да не сме като онези управници, които да управляваме. Но казва, вие не сте, аз се назова да бъдете управници, а да бъдете един на друг спомагателна ръка. И той каза, между вас не трябва да има това, нали, не сме такива чинствени, а Господ казва, както аз съм слугувал на вас, така и вие се слугувате един на друг.
човешкият син не дойде, за да му служат. Това е Марка 10 глава от 44 стих. Който иска да бъде пръв между вас, ще бъде слуга на всички. Защото истина ви казвам, човешкият син не дойде, за да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина. Това е правило и това е начинът, по който Господ, говорики на своите ученици, а ако искате да дойдете и да сте до мен, това е начинът. Начинът е да бъдем като Него. И това е, човешкият син не е дошъл да му служат, а да служи на вас. И ние виждаме, четем неговите, четеме, когато беше Христос на земята. Какво направи Христос? Проповядва, изцерява. И по цели вечери изкарваше в молитва. Той уединяваше със своите ученици и прекарваше молитва със своят Отец, зарежда си с силата на Святия Божи Дух. И на сутрин отново излиза, проповядва и изцерява. Молитва и отново. Това било години наред. Дошъл ли е човек на него? Господи, искам да те следвам. Господи, искам да те следвам. Що с го погледна? Небесните птици имат своите гнезда. Лисиците имат своите лиговища. А човешкият син няма къде глава да постави. Готов ли си? Видя в този човек, че той не идва при него с добри намерения. Но идвайки с други мотиви и Христос позна неговото сърце. Днес има много хора, идвайки на църква с други мотиви. Но искам да ви кажа, че Бог познава всяко едно сърце. Познава твоя мотив. Познава твоят характер. Познава твоето сърце. Познава твоята мъка. И му каза директно, без да го завърти, каза, лисиците има своите лиговища, а човешкият си няма къде глава да послони. И за този човек не се споменава никъде Библията. Тръгни си. Днес именно има и такива християни. Да ви кажа, на много хора са съдали водно крещение. И много хора са, нали, както брата преди малко каза, нали, подписаха договор с Господа, завет с Господа, изповядаха своите грехове, но няма ги на църква. Няма ги. Къде са? Техните мотиви бяха други. Техните мотиви бяха Бог да ги изцери и до тук. Не е важно само Господа да изцери. Важно е да имаш Господ в сърцето си постоянно. Защото Словото на Господа ни говори, ако пребъдваш в мен, и аз ще пребъда в тебе. Така ли пише? Някой ще каже, Бог е милостив. Тогава защо Господ цели тези хора? Не тези хора се цели, защото поискат. Но спасение няма да намерят. Много по-важно твоето спасение. Защото всички сме тръгнали по един и същи път. Много хора днес са объркани, скъпи брати и сестри. Нали, който си шофьори, мога да нали, ще разбера за какво става въпрос.
Понякога път хората се намират в такава безисходица, късено, като са в едно такова, в един кръстопът. Един кръстопът, където няма знаци и където не знаят как да тръгнат. Днес има много хора объркани и не знаят коя посока да хващат. Няма знаци. Така на един случай пътуваме някъде и един кръстопът така и няма знаци. И ние не знаем къде пътуваме, не знаем кой е правилният път. Днес обаче има много хора, които са на кръстопът и не знаят кой е пътя. Кой е пътя? А пътя е, ето тук отзад пише. Тук зад мен пише. Аз съм пътят, истината и живота. Това е пътя. И дори да се намираме на кръстопът в безисходица, на кръстовище, на кръстопътя, без знаци, пътят е един. Викни към Спасителя и той ще дойде. Защото в Божието Слово сега, когато ние се намираме в безисходица, мисля, че беше Псалом 50:15 се казва, когато ние сме в безисходица, когато ние имаме проблеми, когато ние имаме мъка, когато искаме от Господа, когато ти имаш молба, той казва, призови ме в ден на напас и аз ще ти избавя. И ти ще ме поставиш. Ей, слава на Господа, чудесно обещание, скъпи брати и сестри. Но днес хората като че ли или не искат да виждат този знак, или наистина не го знаят. Ако ние знаеме, нека да им го кажем. Но преди да им кажем, че той нали, може да ги сили, първо трябва да им кажем да търсят какво? Божието царство и всичко друго ще им се приложи. Нека Бог да ни благослови. И така, тази майка разтревожена, искайки от Христос, и той първо каза на тази майка, не знаете какво искате, можете да пиете чаша, която аз пи, която аз имам, и да пиете на изтек. И така, той каза, да, може, да, казва, можете, но преди това, вие като че ли не можете да се отречете от себе си. Да вдигнем кръста си и да следваме Христос. Какво означава да вдигнеш кръста си? Да се откажеме от себе си. Да се откажеме от егото си. От гордостта си. Тогава можеш да си истински последовател на Христос. И тогава можеш да седнеш. Защото ние сме изкупени чрез Неговата кръв. Нека Бог да ни благослови. Нека да се помолим. Ще пеем една песен. След това ще се молим за нуждите, които сме ги донесени пред Господа. Се молим за. Нека първо да благодарим на Господа. Нека да се молим.
Кланяме се пред Тебе, Господи. Прекланяме се пред Тебе. Прекланяме се пред Тебе. Алелуя. Прекланяме се пред Тебе, Господи. Благодарим Ти, Господи. Усега наше. Помали греби на мали греби. Алелуя. Прекланяме се пред Тебе, Господи. Нека да бъде състава на Господа. Благодарим на Господа за Неговата милост. За Неговата любов. Има ли нужди, за които ще се молим и ще вече? Ами, трябва да го прочита. Защото той е връзка с Божието царство и неговата правда. Да. Само секунда да го, да го намеря. Кой си ти? Каза да си. 3-4, кой си ти? Не, ти ни кажи до кой стих свърши, защото не мога. А, добре. Добре. Да не повтарям. Няма проблем, може да го повтараш. Ако ти е на сърце да го кажеш, няма никакъв проблем. Ще благославям Господа по всяко време. Похвалата ми към Него ще бъде винаги в устата ми. С Господа ще се хвали душата ми. Смирете се, чуя това и ще се зарадват. Величайте Господа с мене и заедно нека възвесим името Му. Потърси Господа и Той ми послуша. И всичките ми страхове ме избави. Погледнаха към Него и светнаха очите им. И никога няма да се постранят. Този сиромах извика и Господ го послуша. И всичките му неволи го избави. До? Okay. Да. Благодаря да продължа. Да, разбира се. Ангелът на Господа се оточва около ония, които му се боят. И ги избавя. Косете и вижте, че Господ е благ. Блажен е онзи човек, който уповава на Него. Бойте се от Господа, вие Негови светии. Защото за боещите се от Него няма оскъдност. Лъвчетата търпят нужда и глад, но ние, които търсят Господа, няма да бъдат лишени от никое добро. Дойдете, че да послушайте ме, ще ви уча на страх от Господа. Кой е той човек, който не желая живот и обича дълбодействие, за да види добрини? Пази езикът си от зло и устите си от лъжливо говорене. Отклонявай се от злото и върши доброто. Търси мира и стърни се към Него. Очите на Господа са върху праведните и ушите му към техния вик. Лицето на Господа е против ония, които вършат зло, за да изтреби поменът им от земята. Праведните викат и Господ ги чува и от всичките им беди ги избавя. И Господ е близо при ония, които са с съкрушено сърце и спасява ония, които са с разкаян дух. Много се неволите на праведния, но Господ го избавя от всички тях. Той пази всичките му кости, ни една от тях не се струшава. Злощастие ще закрие грешния и оние, които мразят, праведния ще бъдат осъдени. Господ избавя душата на слугите си и никой, който уповава на Него, няма да бъде осъден. Амин. Амин. Благодаря ти. Нека Бог да те благослови. Наистина виждаме обещанията и благословенията, които Господ говорики за своите чада.
И както преди малко казах, нека да търсиме Царството Божие и всичко друго ще ни се прибави. Няма да се пострамят нито един, който уповава на Господа. Нека Бог да ни благослави. Има ли нужди, за които ще се молим и тази вечер? За народа, покаяние, за народа. Избавяне от нечестивите човеци, които ни притесняват. Господ преди малко, това е получет от мен, той каза, че ще ни избави от всички тия нечестиви човеци. Обаче, каза, устата ни от зло, от лъжи, има условия. И условия това е много важно да го припомним, да. Това е кой брат? Брата, сестри, предстоят ти избори и моето желание да представя тук в молитва, да излезе народът ни, да направи правилния избор. Амин. И това е моето сърдечно желание. Да спрат, да ни грабят и да ни лъжат в ток. Това е много важно. Бог да постави правилния човек. Ние не сме тук политици да казваме за коя партия ще гласувате. Всеки има Божие в сърцето си и е свободен да гласува за който си пожелава. Но има един, който постави. Този, той сваля и той поставя. Други нужди има ли? За децата, за семействата. За децата, за семействата да се моли. За домовете. За всички дечица, които са в болница. Миналата седмица пак искам да ви кажа, че нали, не искам да ви занимавам, но дявола, виждайки, когато нали, един християнин желая, иска да посвети живота си на Господа, винаги е нападнат от дявола. Той няма да не остави. То е едната в болница, то другата и така, искам да така и да се молите и за моето семейство. За моето дочки. Дявола има работа с вярващите, невярващите със сега. Да, и затова ние ще се подкрепим, ще се молим един за друг. Това е една проповед за врага. Ама не е само той враг, това е враг. И може би някой път се почва отзад напред. Първият враг, според мен, нали? Аз не налагам това. Първият враг, това е грехът. Да. Вторият враг, това е плътта. Писано в Библията. И третият, който говори, да, той говори в книгата, апостол Павел говори за тези врагове. За пътта и душата и греха и така нататък. Да. Потом започват тези неща. Други нужди? За днешния ден. За днешния ден. Това днешния на работа. Много време. Ще се молим за работа. Ще се молим за младежа, Бог да даде работа. Добре, ще се молим. Нека да кажи се. Аз искам за работа. За работа и за изцеление. Добре, сестра. Как се казваш, брат? Любомир. Любомир. Чудесно име имаш. Добре, нека да се молим за братчите и сестрата и за всички други, които са предложили. Ние знаем, Господи, че дявола лъже, че той е справедлив, мами хората. Ние те молим ти да ни благословиш и да пазиш децата. Господи, може да позима нещо от време на работа да успеем. Ти знаеш, Господи, най-добре, къде ще подготвиш работа добра за него. Господи, моля те, благослови го. Да, но Господи, ти изкарва такава си. Господи, аз не знам неговата спираща дужда, не знам, че той няма работа и те моля и да помисли за него. Господи, моля те, за тази душа, която много иска към тебе, изцелени и работа. Благослови, Господи, и намери работа от честа. За болта от Господи, чакай и моля от Тебе. Болта от Господи, чакай и моля от Тебе. Ти си нашия защитник и спасител. И за това ние те молим да погледнеш милостиво. Помилвай моите брати и сестри. Нека твоя ръка да бъде от тях. Господи, аз те моля за да дадеш. Просто да укрепия. Ти си казал, че Господи, че ти няма да оставиш. Но тя да даде, Господи, верна пред Тебе. И си правил да защитиш.
Господи, моля Те да видиш от сърце на сърце и всеки един от нас да прочувства Твоята сила и Твоята благодат. Господи, аз Те моля, Татко, не позволявай Сатана да не се куши, но дай ми сила да бъде нестатно силно. Дай ми, Господи, кураж да върви прав път. Господи, моля Те от името на Исус Христа, в чието име ние успеем да просим всичко това. Господи, моля Те, помилвай ми и нека Твоята благодат да бъде върху всяко едно сърце. Господи, аз Те моля за онези, които ще дойдат управниците в нашата държава, в нашата страна. Господи, моля Те, Ти им говори сърцата, да не бъдат, Господи, лакоми, да се грижат за страната си, да милеят за страната си, Господи. Моля Те, опази, опази ми от грабители. Пази ми, Господи, от тези грабители, моля Те. И ти знаеш, че много хора страдат, че много деца са болни. Моля Те, там, където има нужда, Твоята ръка да бъде върху тях. Благословено да бъде Твоя живе, Господи. Славата е Твоя. И ние всичко смеем да просим в името на Исуса Христа, в чието име сте събрани тази вечер. Господи, моля Те, погледни благословно към Твоя църква, към чертата си. Помилвай ми, Отче, помилвай ми, Господи, съживи ми според Словото си. Съживи ми според Словото си. Благословен да бъде името на нашия Господ Исус Христос, скъпи брати и сестри. Ако има някой нещо да каже, кажи ме. Ние стихо ми дойдоха. Те винаги ми идват, ама сега как? А Бог ти е силен да промолиш на нас всяко благо. Така, щото като имаме всякога и всичко това, което е достатъчно във всяко едно отношение, да изобилваме всяко добро дело. Понеже в Него е да, за всичките Божи обещания, колкото ли си много да са. И в Него е амин за Божията слава чрез нас. Амин. Както се молите, брати и сестри, на мен ми се даде на видение. Виждам много сгради, като наистина, вие сте гледали сигурно по телевизията, като през Втората световна война, как когато бяха сградите паднали от бомбардировките. Така, виждали такава картина, виждам. И чух глас да казва така. Сатана казва, много от народа ми казва се круши. Но стойте, казва здраво за мен и аз ще възстановя сърцата ви и душите ви. Така ми да не Господа ми казва. Така че, нека наистина да се държим здраво за Него и Бог ще възстанови това, което Сатана откранал от нас. Ти видя кръст. Да поглеждаме към този кръст по мали, всякога, за да добием отново Неговата сила. И всеки да носи своят кръст. Така че, да се носим и кръста, каквото Господ ни ги е дал. Нашите богослужения са в четвъртък. В четвъртък, събота има също. От 2 часа ли е, брат? От 2 часа. От 2 часа. Неделя, сутрин и вечер и вторник отново сме тук на това място. Бог да ви благослови. Ако има някой, иска да каже нещо, да не пренебрегне никой, ако няма, нека да се поздравим с Бог, чайна църква.